Здравейте! Аз съм Владислав Стефанов, вашият учител днес и темата на днешния урок е любими песни на страница 46 във вашите учебници. Ще поставя линк долу в описанието на учебника за тези от вас, които нямат учебник. Да започваме! Кой от вас ще ми каже кой празник наближава? Точно така! Великден! Знаехте ли, че Великден всъщност не е 3 дни, а цяла седмица? И се нарича Светла седмица. Знаете ли какво се прави на Велики четвъртък? Да, боядисват се яйцата. Яйца можем да боядисаме и в събота, или така наречената страстна събота. А знаете ли какво се прави на Разпети петък? Верният отговор е нищо. Старите хора казват, че ако работиш на Разпети петък, ще има град и грамотевици, които могат да опустошат реколтата. На Разпети петък също така се минава под масата. Този ритуал се счита, че носи здраве и късмет, а някои твърдят, че опрощава дори и грехове. Нощта, събота срещу неделя, е Възкресение Христово. Тогава се ходи на църква. Кой от вас може да ми каже, кое е песнопението, което звучи в църквата точно в този момент? Точно така. Христос Воскресе. По-късно ще го чуем. След като свещеникът обяви Възкресението, той подава свещ за всички присъстващи и те минават и си запалват свещичките, след това излизат и обикалят 3 пъти църквата. Кой от вас ще ми каже как се поздравяваме след Възкресението Христово? Точно така. Христос Воскресе. И отговорът воистина Воскресе. А сега нека чуем песнопението Христос Воскресе. Христос Воскресе из мертвих, смерти ослепла прав, и сущим во гробе Сега нека преминем към урока на страница 46. Там ще видите песента Великден, която ще разучим и изпеем днес. Нека първо чуем песента. Хайде сега
всички да изпеем песента, като наблюдаваме графичните символи на куплетите и припевите под песента. Тази песен е разделена на две части – куплет, припев, куплет, припев. И може да разгледаме графичните символи под песента, за да си визуализираме какво всъщност означава това. Задачата ми към вас е да представите своя любима песен, като направите графичен модел на частите й. Може да използвате ваши графични символи. Не е задължително да използвате тези от учебника. И една допълнителна задача от мен. Изпейте песента Велик ден, преди да минете под масата на Разпети петък, защото който пее, зло не мисли. Нали така? Благодаря ви, това беше всичко от мен. До нови срещи!